Неспирни са човешките любопитство, любознание и откривателски дух, когато ставаме свидетели на невероятно интересните разкази на хора, дръзнали да стъпят на съвсем непознати земи или на най-отдалечените точки от родината. Често им завиждаме благородно, а нерядко ги мислим за съвсем луди хора, които напускат домашния комфорт и тръгват по най-невероятни пътеки. Добро утро в пътеки! И честита новата 2021 година за много години на всички вас! От кога те чакаме нова година, така както никога не сме го правили? Защото се надяваме, че ти ще ни донесеш мечтаните пътувания и смелостта да тръгнем напред. Да, днес ще пътешестваме. Избрахме първото предаване в новата година да бъде точно за крилете, с които мечтаем да литнем. И не защото не го правим почти всеки път, а защото сме любопитни да надникнем зад завесата на по-безстрашните от нас. На по-любопитните, на по-дръзките и не на последно място тези, които носят в раниците си радост и настроение и се връщат с двойно по-пълен багаж от впечатления и невероятни преживявания. Днес наш гост е неуморният, абсолютно професионален пътешественик Пламен Узунов, който не само, че не спира да пътува, но и не спира да вдъхновява хората край себе си. Албена Атанасова в своята рубрика «Йога, познание и начин на живот» ще ни помогне с няколко съвета как да имаме по-добър сън. Мила Боги ще ни подари поредното вдъхновение. Пътуването ще е там, където Пламен Узунов ни посъветва. А първата ни закуска за новата година Петя Штифлер ще ни поднесе от снежен Давос в Швейцария. Хапваме с кафето и продължаваме, защото път ни чака. Здравейте! След празниците се нуждаем от нещо леко, но достатъчно енергийно и питателно, за да се възстановим след обилните празнични гощавки. Да се възползваме от разнообразието на цитрусови плодове, за да сътворим едно вълшебно смути. Зимно детоксикиращо смути. В блендер се сипва водата. Добавят се нарязаните парчета портокали, бананът, формите, мандарините, морковите, лимоновият сок, куркумата, нарязаният на филейки джинджифил и щипка черен пипер. Блендира се минута, минута и половина. Разпределя се в подходящи чаши и се сервира. Да ви е сладко! Пламен Узунов е от хората, които те вдъхновяват за живот. Преди 20 години превръща хобито си, пътуванията, в своя професия. От тогава е обиколил десетки страни и е стъпвал на всички континенти, с изключение на Австралия и Антарктида. Пътуването има смисъл, ако има къде да се върнеш, казва заклетият пътешественик. В България живее в село, а в пътуване прекарва поне 3 месеца в годината. Единствено парите, изхарчени за пътуване, ни правят по-богати, казва Пламен. А днес ще ни разкаже защо е така. Приятно ми е да посрещна в студиото един невероятен пътешественик, който отдавна чакаме да ни гостува. Добро утро на Пламен Узунов и да ти е честита новата година пътешественическа да бъде тя. Добро утро, благодаря. Благодаря ти за твоето гостуване. Толкова да ти завиждаме благородно ние всички от нашия екип миналата година, защото тя беше почти затворена за всички, а ти някак си успя да се поразходиш насам натам. Явно си вироглав човек. Как, разказвай, къде беше първо миналата година, къде ти се отвориха пътищата? В началото бях в Малайзия, Сингапур и Бали. След това в Етиопия. На 20 февруари се върнах от Етиопия и след това по обясними причини починах така
5-6-7 месеца. След това успях да отида до Турция, да обиколя Анадола, така и древни места, още от Вавилон. И след това, последно, бях в Узбекистан. Да. А какво те кара да си толкова любопитен и все да си на път? Според мен, същността на човека е в духовната му същност, защото той има две същности, материална и духовна. Духовната му същност е номадска. Хората са били номади и така са били милиони години, сигурно. След това са започнали да се спират на определени места, започнал е така наречен уседнал начин на живот. И постепенно са се отдалечавали от природата. За жалост. Ето защо пътуването за мен е вид номадство, духовно номадство, и аз виждам в него връщане към себе си. А в гримьорната, като се видяхме, ти ми спомена за книгата Тайната. Как тя е променила твоя начин на мислене и пътя ти изобщо. Сподели с зрителите какво тя промени. Всеки намира конкретната книга в точния момент. Аз вярвам, че има сила, има енергия, дали ще е Бог, дали ще е Творец, но има някой, който ти дава в конкретния момент това, което, от това, от което имаш нужда. Тайната, идеята на тайната е, че мислите се материализират. И затова трябва да бъдем особено внимателни какво мислим, т.е. какви мисли допускаме в главата си, защото дори древните хора са вярвали, че мислите не са наши, а идват от някъде. И това е много интересна теза и общо взето аз съм склонен да и вярвам, тъй като ние като същества, не само материални, ние сме част от едно поле, енергийно поле с много информация, и като такива, съобразно нашето ниво, ние успяваме да комуникираме с това поле. Ние сме като ни ходещи станции. И успяваме да комуникираме и мислите са някакъв израз на тази комуникация. Та затова започнах да бъда, да ставам по-внимателен към това какво мисля, какво допускам. И постепенно, написах си бъкет лист, нали, лист с желания. И постепенно започнаха нещата да се случват. И в този лист бяха твоите пътешествия. Преди това пътуваше ли толкова много? Не толкова много. Аз тогава и нямах и възможност да пътувам чисто финансово, но постепенно всичко си дойде на мястото и започнах да ми се появяват такива възможности. Разкажи ни сега за Узбекистан. Толкова е непозната за повечето хора тази страна, защото всички гледаме по-популярните дестинации, острови, Париж, Лондон. Какво е специалното там? Узбекистан е центъра по пътя на Куприната. Може да се каже от петте бивши съветски републики там. Това е биещото сърце на Централна Азия. Първо, за 30 години независимост, тя е удвоила населението си. От 16, сега е 33 милиона. Това може да ви каже много неща. След това, това е място, където са се срещали от изток и от запад различни гледни точки за света, различни философии, религии, етноси, езици. И оттам нататък хората там са смес от конгломерат от различни етноси. Но интересното е, че те са успели да, ако говорим за тези условия сега, които се случиха, нали, тези COVID и така нататък, аз така не обичам да използвам тази дума, но те са успели, тъй като са така единоначалие има. Там са успели да направят две много сериозни блокади, да се каже, карантини по два месеца. Аха, там са направили по два месеца карантини. Да, две карантини, мисля, че април и май, и
юли и август. И как се отрази това? И били са доста жестоки. И в момента от 33-милионната държава имаме около 200 случая на ден. Ти от кого наследи този дух към пътешествията? Не бих казал, че той може да се наследи. Това е нещо, което се развива. Защото нашата същност каква е? Ние тръгваме от една среда, в която сме израснали, и след това, даже в санскрит има един такъв израз, садхака се казва, значи човека, който е търсещ. Не трябва да спираме да търсим нещо ново, нещо различно. И мисля, че съм попаднал в живота си на различните етапи, на различни правилни хора и, разбира се, авторитети, които са ми помогнали така в търсенето, да продължа напред. Доколкото разбирам, ти се опитваш да комбинираш духовните търсения с материалните пътешествия. Аз не бих казал, че пътешествията са само материални. Човек може да пътешества, седейки си и тук на канапето, защото пътешествието навътре към нас е, може би, най-важното в живота. А самото физическо пътешествие е едно средство да видим различни култури, различни философии, различни трактовки как да живеем. И да вземем най-доброто от тях, може би. А Пламен, ти как подбираш своите пътувания и дестинации? Трябва да ми е интересно. Трябва да е различно. Със сигурност, сега се сещам, да кажем, едно пътуване в Северен Пакистан при калашите. Това е един почти изчезнал народ. Няколко хиляди души са останали. Наследници си, те се смятат на Александър Македонски. А в най-мюсюлманската страна, Пакистан, те са не мюсюлмани. Успели са да запазят вярата си. Там усещането е, че си между два свята. Живееш в материалния и прескачат такива сенки от духовния свят и обратно. А кои народности са ти най-много на сърце? Към кой континент обичаш да пътуваш? Азия, разбира се. Азия за мен е със сигурност на първо място. Така, сърдечната чакра на света е Азия. И още повече. Ако се замисля, човек, повечето световни, да ни кажа всички световни религии и философии, идват от там. От изток на запад. Почнете дори и от древността, и будизъм, и зороастризъм, и всичко е дошло от там. Най-древните, по-древните религии. И има защо. Според мен има защо. Не само Слънцето изгрява от изток, но за мен от изток е тръгнало всичко и е се разпространило по света, по нашата земя. А Бутан, посетил си тази държава, има ли наистина Министерство на щастието там? Има агенция на щастието, но по-важното е, че тези хора, бидейки будисти, 97-8% от тях са будисти, те искрено вярват в тази философия, и там Министерство на щастието се базира на 4 основни стълба. Първия стълб, те вярват, че не можеш да бъдеш щастлив, ако не се опазва природата. Тоест, без природата няма щастие. Не може да се отнасяте зле с природата и да сте щастлив. Втория стълб, това са традициите. Затова те носят националните си носии по всяко време, защото изпазват си обичаите, фестивалите, защото смятат, че не може един народ да е щастлив, ако не си тачи традициите. Третото нещо, което при тях е важно, те смятат, че за да е щастлив човек, трябва да има минимални базови потребности задоволени. Т.е. да има дом, да има какво да яде. И четвъртия принцип е, че трябва да има управление на държавата, което да взима под внимание всички останали неща. Т.е. да може да
се прилагат на практика в ежедневието, тези принципи трябва да има подходящо управление. И успяват, и успяват. Това е страната, където и до ден днешен е забранено убиването на животни. Никакво убиване на животни. Питат хората какво ядат. Първо, те не всички са ядат месо, нали? Но второ, внасят си от Индия за тези, които искат да консумират месо. Не се използват торове, препарати, каквото природата това е. Алмати – градът на ябълките. Да, така се превежда името му. Разположен в подножието на Тяншан, доскорошната столица на деветата по територия страна в света, е днес прекрасно място за живеене. Тук всичко има очертание, мяра и усмивка. Не напразно, много от чуждестранните студенти не искат да си тръгнат и остават да живеят тук завинаги. Храната е вкусна и хората почитат семействата и родовете си. Тази обич е като котва в бурното море на световните промени. Те усещат, че загубата на идентичност е ритуално самоубийство за всеки народ и не искат да се променят толкова бързо, за да не загубят себе си по пътя. И въпреки, че през 1854 година, идвайки тук, Руската империя му дава името Вернии. Този град е верен само на своите мултикултурни корени. Алмати – има такава легенда. Буенос Айрес – кварталът Сан Телмо. Щастливците, посетили това място, знаят тръпката. Всяка неделя тук се случва нещо повече от пазар. Всичко оживява, обличайки шарена премяна. Хора се събират да споделят не само предмети и продукти, но най-вече големи порции любов в аржентинската версия на тази дума. И допълнение към всичко това – празник на местните етноси. Феерия от цветове, жива музика и, разбира се, танго. Аржентина – най-европейската от всички американски държави. Пуерто Варас, или казано иначе – чилийската Швейцария. Няколкото преселения на германци в последните два века са дали своя отпечатък в този край на света. Вече почти 500 години градът е разположен на второто по големина езеро в Чили и е магнит за туристи от цял свят. Заради местния климат и местната флора, този район може спокойно да се нарече ботаническа градина на открито. Недалеко от тук, в Фрутияр, се намира и музеят на немските преселници. Единствено парите, изхарчени за пътуване, ни правят по-богати. Ананда – вълшебната дума за всички истински будисти. Смисълът на съществуването. Въпреки различните преводи, като цяло изразява осъзнаване на божествената ни същност. Над 90% от населението в Мянмар изповядва будизма като свой вселенски ориентир. Алчността, гневът и невежеството според тях са големите пречки по пътя на просветлението. Хилядите ступи, издигнати тук през вековете, са не случайен белег за духовната енергия на тази земя. Те неизлечимо заразяват всички свои посетители с вируса на безграничното състрадание към околния свят. Пламене, как човек може да се вдъхнови да пътува като теб? Защото често хората ни е страх, а като гледам снимките ти от твоите профили, щастието някак си е изписано на лицето ти, най-вече когато пътуваш. Вдъхновението за пътуване идва съвсем естествено от преживяванията. Защото, вижте, преживяванията са нещото, за което се струва да се живее. Много е хубаво да видиш Ниагарския водопад на снимка, но няма да е същото, ако го видиш наживо, неговата мощ, т.е. колко сме миниатюрни пред природата. И между другото, въобще нашия съвременен човек е много ориентиран в целта, в крайната цел. А пренебрегва процеса, момента, за жалост. Тоест, този етап е подценен от нашия живот. Преживяванията, ежедневните, те ни дават вдъхновение, дават ни импулс да вървим напред, да се развиваме. Та, според мен, вдъхновението се получава от ежедневието и от хората, които срещаш.
понякога... Има ли място, което няма да забравиш? Любимите ти места, които си посетил? Това е сигурно да кажете на родителя, кое дете ви е по-любимо, нали? Ако имат няколко. Байкал, примерно, е много интересно място с неговия шаманизъм и с широтата на природата, пред която човек губи разсъдъка си дори понякога. Бали е интересно място с хората си. Бутан казах, Иран много ми харесва, Персия. Бил съм там 5-6 пъти. Просто това е една незаслужено пренебрегвана култура по някакви съвременни конюнктурни съображения. Пакистан също много интересни хора. Много места има по света, които ме впечатляват. И разбира се, Лама Итигелов има един храм в Монголия и Волгински и Дацан се казва, където ламата е показал с действията си, че духа е над материята. Тоест, той се е само мумифицирал и не знам дали знаете историята, тя е много, много показателна, но и до ден днешен тялото, което е починало, който духа е напуснал тялото 1927 година и до ден днешен в него има жизнени функции. Да, може да прочетете и да видите Лама Итигелов, изключително място, където така усещаш присъствието му, въпреки че той отдавна би трябвало да не е там. Въобще, като говорим за тяло и дух, грешно е да се смята, че тялото ни има дух. По-добре е да се смята, че духа ни има тяло, защото ние си го взимаме под наем, бидейки тук, и после си го оставяме. Това е смъртта в край на краища, което не е толкова трагично. Има ли място, на което не би отишъл? Не знам. Аз през живота си не съм ходил в болница и там не бих отишъл. Става дума, не съм лежал в болница. И това не ми е така мечта. Не да знам къде е. Даже в Северна Корея ще да ходя скоро. Да, защо трябва да лишаваме от въображението си от определени места да мечтаем? Трябва да мечтаем. А къде би се върнал веднага, без да се замислиш? На село, къде живее. А иначе, ако трябва да бъда така по... Бутан е място, къде смятам да се върна скоро. Бутан, Централна Азия. Също много интересни места. Има много места по света. Мисля да ходя в Миенмар, Папуа Нова Гвинея, също където ядат още хора. Иха, въобще само такива места. Има ли хора от пътуванията ти, които са останали завинаги в сърцето ти, помниш ли? Спътници, сам ли пътуваш? Ми и сам, и с групи. Имам много приятели. Пътуванията са място, където се събират единомишленици. Защото за да отидеш в по-странно място, примерно Северна Корея, нали, трябва да имаш малко по-различно мислене. По-различно мислене или в Бутан. Аз съм благодарен на моите пътувания, и защото това ми е и работата вече, но благодарен съм, че ме срещна с такива интересни бисери, хора, които също са... То това е богатство. Богатство, разбира се. В цял свят да познаваш хора. Имаме много приятели, разбира се, по места, където съм. Във всяка страна имам по няколко души, с които съм общувал и продължавам и до днешен да си общувам, въпреки проблемите с пътуването. На финала на нашия разговор да те попитам, любопитство ли е в крайна сметка пътешествието или е нещо много повече? Пътешествието включва любопитството, но е начин на живот. Ако тръгнеш и търсейки нещо ново, винаги ще бъдеш удовлетворен и ще бъдеш и намериш себе си в край на краища, защото това е целта. Търсейки, пътувайки, живеейки, да намерим себе си, да се върнем към себе си.
Ако е възможно. А можеш ли да изброиш 5 неща, най-важните неща, които пътешестването прави за нас? Разширявам ни мирогледа. Учени на добри навици. Нови навици. Защото ние сме зациклили, както казах в началото, едно и също. Една матрица. Срещани с хора. Интересни хора. Виждаме природа, която е неповторима. Тя също ни вдъхновява. И последното, може би най-важното, че наистина ни прави по-добри. Бухара Шариф. Святата Бухара. Изключителен център по пътя на Куприната. Пресечна точка на зороастризъм, юдаизъм, будизъм, ислям. Освен религиите, установили се тук през вековете, тя е един от четирите древни центъра на суфизма. Тази надрелигиозна философия е създадена през 8-9 век. Времето е оформило четири основни школи. Първата е в днешна Турция, характерна със своите дервиши. Те достигат просветление с танц. Втората в днешен Иран, като там се достига до същото чрез пеене. Третата е в днешна Сирия и Хорезм. Там дервишите са ходили в края на керваните и с подвиквания са молили Всевишния да помогне за достигане безпроблемно на целта. И четвъртата школа, Накшбанди, е в Бухара. Тук суфистите и до днес достигат до Бог чрез самовглъбение. Влизат навътре в себе си, вярвайки, че Божественото носи всеки от нас. Святата Бухара. През 1935 година тази сирийска земя пожелава да се присъедини към Турция, повлияна от светските реформи на Ататюрк. Антиохия е името й от библейски времена. Антакия я преименува Турция. Провинция Хатай е само на 50 км от Алепо. Местното население има ярки арабски черти. В този град казват, че църквите са повече от джамиите. Смята се, че първата църква, изградена от апостол Петър, е тук. Да достигнеш Хатай е предизвикателство. Да си тръгнеш, след като си вкусил прочутото местно кюнефе със сладолед, който се реже, си е трудно. Има моменти, оставащи завинаги в сърцето. Пакистан. В тази гъстонаселена пустиня човек има само един шанс за оцеляване – да намери себе си. Да, някои пътувания трябва да бъдат направени. 4 официални езика, 3 етноса, 2 свята, но Сингапур е само един – градът на Мерлиона. Знаете ли коя е най-интересната забележителност в Исламабад? Не, не е джамията Фейсал, построена през 1972 година с пари на саудитския крал, както ще ви каже почти всеки втори. По-моему, това е триетажната книжарница с уникални по рода си книги в луксозно изпълнение на историческа, географска, религиозна, културна, живопис, мода, музика и всякаква друга тематика. Тук намерих пещерата на Али Баба в нейния печатарски вариант. Очаквайки неочакваното, беше казал някой. Освен, че пътуването е удоволствие, в крайна сметка има и остатъци от нашето пътуване. И какво е твоето мнение за замърсяването по време на туризъм и природата? Как трябва да се грижим за нея? Един индийски мислител, който аз уважавам, запитан какво ще каже за проблемите в света, той се усмихва и казва, света няма много проблеми, света има само един проблем и това сме ние, хората. Тъй, че замърсяването, говорим за замърсяването на природата, защото има и замърсяване на душите, но това е друга тема, е глобален проблем. Ето сега се върнах от Узбекистан на Аралско море, което е почти изчезнало в резултат на много жестока политика през годините и преследване чисто на икономически цели. Морето е почти изчезнало и натрупаните химикали по дъното му от бурите са разнесени и са намерени частици от там чак в Антарктида. Тоест, не може този проблем да е локален и не може да всяка страна да мисли, че едва ли не тя не е отговорна към останалите. Затова, знаете, океаните в какво състояние са. Затова ние
трябва да гледаме на природата като на дървета, примерно като на нашия бял дроб, за да ги уважаваме и да знаем, че ние сме едно. И тази политика трябва да започва от на ранна възраст. Да, хората да бъдат обучавани, децата да бъдат обучавани в това. И като ходя и като пътувам, виждам, че наистина има много, много какво да се направи. В това отношение Бутан има много добър пример. Какво трябва, как трябва да се отнасяме към природата, и смятам, че това е голяма задача пред бъдещите поколения. Пламене, благодаря ти за твоето време и ти пожелаваме много зареждащи и вдъхновяващи пътешествия през 2021 година. Дано не ни затворят отново и ние да имаме възможности малко повече да попътуваме. И аз благодаря. Пак те очакваме. Как да имаме по-добър сън, след малко ще ни каже Албена Танасова в своята рубрика «Йога, познание и начин на живот». Аз лично имам добър сън. Той се дължи главно на многото ми мечти за пътувания. Лягам и отлитам съня си на най-мечтаното място. Повярвайте ми, това е най-доброто хапче за сън. Албена може да е на друго мнение, но нека да видим. Добро утро и честита нова година! Надявам се, че сте се наспали добре, защото сънят се смята за толкова важен, колкото диетата за поддържане на здравето и баланса в тялото. Сънят е времето, когато тялото е в състояние да се възстанови и излекува. Умът и емоциите също стават балансирани чрез добрият сън. Според йога философията, сънят не е пасивно състояние. По време на дълбок сън ставаме много динамични на несъзнателно ниво и сме по-близо до вътрешната си същност. Затова сънят ни дава толкова енергия, блаженство и свежест. Но какво да направим, ако имаме проблеми с съня? Безсънието е симптом, който е отговорен за много заболявания в тялото. Отделителната система е силно афектирана от инсомния. Хората, които имат проблеми с съня, често имат заболяване в черния дроб. Доста често неправилното функциониране на хормоните в тялото причинява безсъние. Може би сте забелязали, че когато сме под напрежение, притеснени за нещо в живота си, тогава по-трудно заспиваме. Ето и няколко домашно приготвени билкови чайове, които да консумираме преди сън. Те борят безсънието и естествено насърчават почивката, релаксацията и спокойствието. Валериана. Това е едно от първите препоръчени растения, използвани от древни времена, подпомагащо заспиването. Валериана успокоява нервите и отпуска мускулите. Намалява стреса, депресията и умората. Накисват се сушени корени във вряла вода и се пие по една чаша преди сън. Маточина. Балансира нервната система и се бори със стрес, безсъние и сърцебиене. Спомага за правилното функциониране на храносмилателната система. Растението е богато на витамин С и витамин Б. Съдържа минерали като калий, желязо и магнезий. Растението е известно като сърдечна трева и се използва доста често. Хмел. Макар и по-известен като съставка в бирата, хмелът отдавна се използва за лекуване на безсъние. Хмелът подобрява функционирането на храносмилателната система, лекува мигрена и умора. Може да се пие под формата на чай, а за по-спокоен сън може да се постави сушен хмел и лавандула в спалнята. Пасифлора. Това растение притежава химични свойства, които предлагат успокояващ, сънотворен и релаксиращ ефект. Помага при състояния като тревожност, замаяност и възпаление на кръвоносните съдове. Йога съветва да не заспиваме с пълен стомах. Ако има необработена храна, когато спим, има вероятност да развием свръхкиселинност и ферментация. Също така, заради храната имаме и лоши сънища. Йога препоръчва да си лягаме минимум 3 часа след вечеря, а за тези, които консумират месни продукти, 5 часа. Все пак е хубаво да заспиваме преди 10 часа, но рядко се получава. Защо ранното заспиване е препоръчително? Според Аюрведа, когато слънцето залязва, слънчевата енергия се задържа в земната атмосфера само до полунощ.
Когато заспиваме, докато слънчевата енергия все още е в атмосферата, има възстановяващ и подмладяващ ефект, допринасяйки за здравето и дълголетието. Така че колкото повече сън имаме преди полунощ, толкова по-полезен е сънят. Също така, ако заспим рано, според природния закон, в тялото се генерира топлина, която изгаря токсините, които сме натрупали през деня. Създаването на приятна и отпускаща атмосфера в спалнята е изключително важно. Добре е да избягваме напрягащи филми и новини, компютърни игри, работа с компютър преди сън. Вместо това, по-добре да четем при повдигаща литература, да играем на някоя семейна игра след вечеря или ранна вечерна разходка с любим човек. Когато прекарваме време под звездите на лунна светлина, ще успокоим ума и сърцето. Преди лягане да се обградим с приятни аромати на лавандула за подпомагане на спокоен сън. А ако огладнеем преди лягане, една чаша топло органично мляко е хубав начин да завършим деня. Може да добавим малко шафран, кардамон и кафява захар, за да го направим още по-успокояващо. Йога препоръчва преди да легнем да спим, да седнем в леглото си за 10 или 20 минути, дори и да сме уморени. По това време започват да излизат доста неща от подсъзнанието. Започваме да се тревожим, да си спомняме всякакви ненужни неща, да фантазираме толкова много, че не можем да заспим и се въртим в леглото си. Това се случва с много хора. Йога препоръчва концентрация под формата на мантра. Като затворим нежно очите си, отпускайки тялото, няколко пъти изпяваме мантрата ОМ на глас или на ум. Тази мантра възстановява баланса между тялото, ума и духа. Изчиства напрежението и стреса, балансира сърдечния ритъм и изчиства ума. Един от най-важните и силни методи за насърчаване на релаксация и сън е чрез йога нидра. Какво е йога нидра? В човешкото тяло имаме много части, като например пръстите, на ръцете, на краката, носа, устните, хълбоците и така нататък. Тези центрове имат аналог в мозъка и когато мислим за някои от тези части, се получава незабавно отпускане и релаксация. Йога препоръчва всеки ден преди сън или когато не можем да заспим, да легнем и да преминем през всички части на тялото, като започнем от пръстите на ръцете до пръстите на краката. Част по част и така дори няма да разберем кога сме ги свършили. Това е практиката йога нидра. Някои от нас имат определена любима позиция за сън, в която се чувстваме най-комфортно, докато други спят в произволна позиция. Но знаете ли, че позицията, в която спим, влияе върху здравето? Според аюрведа, спането на лявата страна е най-добрата поза за сън. Когато спим обърнати наляво, подобряваме здравето на сърцето, далака, облегчава се гръбначният стълб и се предпазваме от болки в гърба и шията. Спането на лявата страна улеснява движението на храносмилателните отпадъчни продукти от тънките черва до дебелото черво. В резултат на това храносмилането се подобрява. Чудесен плюс е, че спането на лявата страна предотвратява хъркането. То е полезно за бременни жени, тъй като оптимизира притока на кръв към плода, сърцето и бъбреците. Кръвообращението се подобрява, което е полезно за хора с разширени вени. С тези препоръки неминуемо ще постигнем по-здрав и спокоен сън. Довиждане! Какво мислят децата за новата година и за какво си мечтаят, ще видим сега в минутките за децата. Честита нова година на всички! Мечтая си да лета със самолет до Париж и да се кача в Айфеловата кула. Честита нова година, бъдете живи и здрави! Честита нова година! И надявам се да стане още по-хубава, още по-хубава, още по-хубава. Желанието ми е да се грижите за природата, за цветята, за животните и надявам се и за хората да се грижите. Сърчице ви изпращам и целувам.
Чао! Честита нова година! Пожелавам ви през 2021 година да имате много късмет и да сте живи и здрави. Аз мечтая да свърши пандемията и да можем да отиваме в други държави, да пътуваме, да виждаме приятелите си от други държави. Честита нова година! Аз ви пожелавам на всички да сте живи и здрави. Аз си пожелавам да пътуваме свободно и да се виждаме с приятели и да има през новата година чудеса. Да видим пожеланията и на други пътешественици за новата 2021 година. Пожелавам ви успешна нова година, здраве и късмет, вълнуващи пътувания у нас и в чужбина. И честита нова година, обичам да пътувам. Щасти усмивки! Пътуването те променя. Докато се движиш през този живот и този свят, правиш малки промени и оставяш отпечатъци зад себе си, колкото и малки да са те. И в замяна животът и пътешествията оставят своята следа върху теб. Да видим най-интересните места, на които ни води Пламен Узунов. Човек, както и да живее, един ден тръгва на път. Всяко пътуване е част от приключението, наречено живот. Понякога съдбата му предлага почивка и осмисляне на видяното. Алфтак преди изненадата на утрешния ден. Но ние пак ще пътуваме. Казват, че очите на човек са прозорец към душата. Земята прави едно завъртане. Ние наричаме това ден. Луната обикаля нашата планета. Ние наричаме това месец. Земята се завърта около Слънцето. Ние наричаме това година. Понятието време е свързано иманентно с цикличността. Ако кажем за някой, че е зациклил, значи е спрял на едно място и не върви напред. Има дни, места и хора, които остават дълбоко в паметта и в сърцето. Пътят никога не свършва. Издигането на едни стени пред нас не е за да ни спре, а за да изпита колко силно е желанието ни да продължим напред. Всеки прави това по своя начин. Единствено парите, изхарчени за пътуване, ни правят по-богати. Честита нова година! И нека не спираме да мечтаем за пътешествия и радости. Пак ще пътуваме! Пак ще пътуваме! Толкова да е хубаво да се озовеш някъде, където да те посрещнат с прегръдка, да те нагостят вкусно, да ти дадат подслон и да ти разкажат нечувани истории и случки. Понякога си мисля, че когато отворим широко очите си, за да видим незабележимото за другите, когато отворим широко сърцето си, махнем страховете и послушаме желанията си, когато сме готови да приемем всеки срещнат по пътя като брат и да му дадем своята прегръдка, а той даде на нас своята благословия и добро чувство, тогава, може би, ще разберем истински и напълно този свят. Светът, който е шарен, цветен, богат на преживявания и красиви емоции и, разбира се, свят мирен, обичащ и носещ надежда. Пътешествията и пътуванията въобще ни казват само едно, че сърцето се пълни само с любов и сбъднати мечти. Само да си помечтаем и да се помолим всичко лошо да си иде и всякакви болести и вируси да отшумят. Това беше всичко от Пътеки за днес. Очаквайте ни отново следващата неделна сутрин, когато ще си говорим за любимите песни на любимите хора, за добрата енергия и доброто чувство с музикалния директор на БГ Радио Атанас Стоянов. Животът ни е даден, за да го живеем в радост и пътешествия.